Какво има през нея? Е, това мисленца. А, така, жълти, пъстри листа, жълти, червени и много красиви. Да. Та ето, аз ще ви прочета сега едно стихотворение за децата, за есента. По алеята на парка златна есен се задава, крачи като листинарка, по листа като жарава. Всяко пламнало дръвче брули тя с невидим прът, черга от листата че и засила моя път. Не листа, по моя път, като мънички слънца, ярко греят и топтят пъстри есенни сърца. По алеята на парка есента си заминава, всяка нейна ярка шарка в моето сърце остава. Благодаря.